Здравейте отново, това е втората част от публицистичното предаване за политика и икономика плюс-минус по телевизия Европа. Нашите слушатели на 105 и 6 новините сега. Здравейте! Наш гост във втората част, Иван Кръстев, бивш заместник министър на образованието и науката, определен един от големите експерти по темите, свързани с бюджетната динамика, особено в Европейския съюз. И именно това е основната тема за новата бюджетна рамка 2021-2027. Има доста казуси въпросителни, които тепърва ще се разрешават. Действително, ти казваш публицистично предаване, аз казвам шоуто за политика и економика. Да, хората, малко, да. Хората малко се притъплявам малко. Да. Бъркват. Добре дошли, казваме господин Иван Кръстев. Здравейте. В светлината на излизането на Великобритания от Европейския съюз, нетно загуба на приход 10 милиарда. Някой казва голям удар, ама дали е така, вие сега ще ни кажете. Нова роля на Европейската комисия като тежест, повече иска като че ли тя да управлява. Има ли някаква обаче съществена промяна на философията на бюджета в приходна, разходна част, в цели, които си поставя тази финансова рамка? Започвайки по реда, по който вие изложихте въпросите, на един бюджет от 1 трилион евро, реално 70 милиарда за 7 годишен програмен период са и много, и малко. За Великобритания, от това, да, 70 милиарда, които всъщност са разликата от вноската, която няма да се реализира от неучастието на Великобритания, напускането на Великобритания на Европейския съюз. Разбира се, това са ни приходи, които трябва да бъдат компенсирани под една или друга форма, и тогава идва на дневен ред въпроса как комисията, каква философия... Теоретично могат да не бъдат, но просто... Теоретично могат да не бъдат. Но най-вече дебата по новата многогодишна финансова рамка трябва да се разглежда от гледна точка на това как си представяме бъдещия Европейски съюз с Великобритания или без Великобритания. Защото Европейския съюз е една наднационална организация, чисто международен правен план, на която се възлагат обаче много задачи и надежди, които този съюз със своите органи, самостоятелно или съвместно с всички или част от държавите членки, трябва да реализира. С какви ресурси обаче Европейския съюз трябва да изпълнява целия кръг от политики, които се възлагат на Брюксел. Към момента това е около 1% от брутния национален доход на 28-те държави членки. Като пропорция тази рамка не се различава много от предната. Тази рамка предлага малко увеличение. 1,13%. Същевременно комисията в представянето на своята гледна точка или проектна рамка е сложила заглавието бюджет за бъдещето. И тук е въпросът да си отговорим всъщност този предлаган от Европейската комисия бюджет отговаря ли на очакванията от една страна на гражданите на Европа за това каква Европа искаме, и от друга страна дали наистина може да отговори не само на настоящите, а и на бъдещите предизвикателства. До голяма степен в това, което е изложено като по-големи тежести на разходните политики, основният акцент е по-скоро в настоящите предизвикателства, да не кажа отчасти и минали предизвикателства. Какво имате? Миграция, увеличение на средствата за миграция, отбрана, увеличение на средствата за отбрана и сигурност, които макар че в номинално изражение остават доста пренебрежимо малки на фона на общия бюджет на Съюза. Може би първата основна критика към тази многогодишна финансова рамка, или по-скоро нека да отбележим какво тя успя да постигне Европейската комисия с представянето си, и тя успя според мен, базирайки се на първоначалните реакции, да постигне един така консенсус между държавите членки. Всички са недоволни. Нали? Това е едно добро начало, това е едно добро начало за преговорите. Има определено позитивни неща в нея. Бих казал, най-голямо увеличение като процентно съотношение виждаме в политиките за младежта. И по-конкретно в програмата Еразъм Плюс, която през настоящия програмен период всъщност обедини съществуващите до тогава 4 програми за ученическа, научна, академична мобилност. Това е позитива. Това е позитивно, защото всъщност по този начин Европейския съюз ще има един много по-силен фокус към младите. Виждаме също така предложения, които са насочени към продължаване на младежка гаранция,
към евентуално установяване на така наречената гаранция за децата или детска гаранция от гледна точка достъп до образование, здравеопазване, базови и социални услуги. Тази програма ще продължи и през... Тя ще бъде създадена нова такава, а ще продължи програмата за младежка заетост и то с гаранцията за младежта, инициативата за младежка заетост. Виждаме един по-силен фокус върху младите европейци, културния чек също като инициатива, която би била реализирана на европейско ниво. Тоест, това е нещо, което заслужава адмирация. Съгласие. Какво е обаче и негативно според вас? Коментираше се много, че ушки много се бюрократизира в Европейския съюз, само че парите за така да се каже, бюрокрация или администрация по-скоро, айде да не казваме с негативна конотация, са и повече дори. Това ще може би е една от основните критики, които ще се сблъска комисията, дотолкова доколкото виждаме едно увеличение от 77 на 85 милиарда евро на издръжката на администрацията на органите на Европейския съюз. И тук се връщам към една предишна инициатива на същата тази комисия по отношение на преразглеждането междинния преглед на настоящата рамка 2014-2020. В нея заглавието, което, т.е. слогана, който беше сложен, беше един бюджет ориентиран към резултатите. Аз мисля, че нито правителствата, дори и голяма част от европейците не биха възразили срещу увеличение на разходите, обаче ако има яснота какви резултати ще бъдат постигнати, с това. Тоест, когато комисията предлага намаляване на основни политики, на разходните пера в основни политики, които може би ще се спрем по-късно, кохезионната общност, селско-стопанска, а същевременно увеличение на разходите за администрация, в година, която предхожда европейски избори, аз мисля, че това ще е една от основните теми в предизборната кампания за Европейския парламент. Говори господин Иван Кръстев, бивш заместник министър на образованието и науката, експерт по темата европейски бюджет, за нашите радиослушатели оказвам. А още нещо положително би трябвало да кажем. Имаме съществено увеличение на разходите, свързани с климата, което е добре. Дотолкова, доколкото Европейския съюз в момента в глобален мащаб може би води наистина най-отворена, най-активна политика от гледна точка постигане на климатичните цели. Особено след модерни модерни иновативни политики в тази сфера. Неща, които наистина биха представлявали голям интерес и за нас от гледна точка на структурата на икономиката, от гледна точка на енергийната ефективност в момента, не говоря толкова на жилищния фонд, което в крайна сметка е една тема, която присъства в нашето ежедневие, но по-скоро енергийната ефективност на икономиката, на предприятията и структурата на българската енергетика. Намесете България в тази философия, в разходите, кохезия, обща селско-стопанска политика, неща, които по принцип търпи самата Европейска комисия критики, обаче е интересно и България къде попада вътре. Аз ще си позволя да почна от общото към частото. За мен най-голямата слабост на този бюджет е намаляването именно на средствата за кохезионна политика. И не толкова номиналното сведение. Между 5-7% е горе-долу предложението на комисията. Но всъщност е малко повече, тъй като в бюджета за кохезия се включват допълнителни разходи, като примерно програмата има един отскоро създаден механизъм за подкрепа на структурни реформи, за конвергенция на еврото, които в момента ще бъдат част от този бюджет и ще се разходва централизирано, а не през държавите членки. Включват се допълнителни разходи за миграция отново през Европейския социален фонд. Те до сега бяха изведени в отделен, в отделен бюджетен ред. Така че имаме едно намаляване общо на средствата. Аз си мисля, и това е не само мое мнение, че кохезионната политика не е само пари за пътища, магистрали, градинки и така нататък. Кохезионната политика е именно за сближаване, а липсата на сближаване е това, което е основният политически проблем в България. Запазете си мисълта, защото ще ви дадем глътка въздух. С едно кратко прекъсване нашият редактор Иван Гергов направи интересно интервю с икономиста Красен Станчев. Ще видим една малка част от него.
Евентуално приемане на проект бюджета на Европейския съюз, предложен от Еврокомисията, в който е залегнало намаляване на средствата за кохезионна и селско-стопанска политика, противно на мнението на мнозина, ще бъде положително за България. Това мнение изказа пред телевизия Европа икономистът и преподавател в Софийския университет Красен Станчев. Аз не смятам, че относително свободното разполагане се спорим германската ситуация е полезна. Според икономиста, новият бюджет също така би имал дисциплиниращ ефект върху страни като България. Плановете на комисията е залегнало да се предвидят повече средства за иновации и отбрана. Поставя се и едно много важно условие. Европари се отпускат само ако в конкретната държава се спазва върховенството на закона. Това резонно предизвика съмнение, че мерките са насочени към страните от Вишеградската четворка, които Брюксел обвинява именно в неспазване на въпросния критерий. Подобна теза бе опровергана от председателя на Еврокомисията Жан-Клод Юнкер, който посочи, че мерките не са планирани за да се влияе на конкретна държава. Плановете на Брюксел предизвикаха сериозен отпор от Полша, Франция и Швеция. О, явно лек технически проблем, господин Кръстев. Интересно първо това, което чухте като коментар, то малко есенция на Иван, който е извадил от разговора с Красен, съжалено, можахме да го чуем. И другото, критики по разходите също и България да я намесим, ако искате. Да, определено до голяма степен това, което ние трябва да съсредоточим, за да се възползваме пълноценно от членството си в Европейския съюз, е не само да гледаме тази част от бюджета, която ни е заделена. Нали? Ние имаме една част от общата селско-стопанска политика, от кохезионната политика, която се дава на България и тя ни е гарантирана. Още 16 милиарда евро за целия период. За настоящия програмен период ще видим в крайна сметка. Ами, тази промяна по-скоро ще се запази, но с оговорката, че малко ще се повиши вноската на държавата, т.е. баланса леко ще бъде в наша вреда. Съществена промяна от това няма да има, тъй като ако предходния програмен период сме усвоили 96% от средствата, т.е. реално едно намаление от 5% трудно би се усетило. Но пак казвам, проблема е в принципа. Т.е. не се адресира реално основна политика, която е залегнала в договорите за Европейския съюз. И на второ място проблема е по начина, по който ние участваме в други програми. Да, господин Станчев казва, ще се увеличат средствата за иновации. Това е прекрасно. В настоящия програмен период ние имаме 78 милиарда евро за програмата, за рамковата програма за научни изследвания Хоризонт 2020. България как участва в тази програма? България, за съжаление, се представя сравнително слабо. Има наши научни организации и предприятия, които участват в различни мрежи, но като цяло единици, за съжаление, са проектите, по които български бенефициенти са вълчени. Тоже и какво казвате, че ние си чакаме това, което си е заделено за нас, а трябва да сме проактивни да търсим допълнителните възможности. Точно това е основният проблем. Бюджета на Европейския съюз се променя все повече в тази посока, от период на период. Еврокомисията повече тежи. Предложението на комисията за следващия период е още една крачка дайте в тази посока. Практически насоки именно по тези нови програми, нови фондове в бюджета, свързани с България и подготовка и на нашата администрация, за да може да отреагираме и да поемаме, както се казва, активно в областта на усвояване. Тук не става въпрос само за администрацията. Тоест, ролята на администрацията в случая би трябвало да бъде на свързващо звено между потенциалните заинтересовани страни в у нас. Тоест, това включва един доста широк спектър, като почнем от неправителствени организации, минем през медии, образователни институции, предприятия, особено в сферата на икономиката, включително и от гледна точка на увеличението на средствата за отбрана. Защото този компонент най-вече е свързан с изследвания и прототипиране в сферата на отбранителната индустрия. Понеже сме към край, дайте някакво финално изречение за това, какво е това предложение и България позиционирана в него. По-скоро леко скептиз усещам във вас за някои неща, обаче ако трябва оценка генерално. Това е едно първоначално предложение, което на първи етап, бих казал, не отговаря на мащаба, който беше заявен от комисията. За съжаление, към момента виждаме още от същото, а не достатъчно силна радикална промяна. Но това предварително предложение може да се измени.
Това предложение най-вероятно ще се измени. Моята лична прогноза е, че бюджетът, бъдещата многогодишна финансова рамка няма да бъде приет преди европейските избори до година. Интересно. И ще се търси консенсус, може би, в тази посока. Да, финал довършат си, да не ви прекъсвам. До голяма степен бих казал, че за съжаление, ако комисията трябваше да представи на един по-ранен етап това предложение, тя закъсня, не даде възможност на България като страна председател да поеме началото на дебата, което мисля, че щеше да е в интерес не само за нас, но и за всички други страни, които са под цел сближаване. И забави преговорния процес до степен, в която края му да съвпада преди или около или след изборите, което мисля, че ще е лошо на този жалко етап е за Европа. Добре, сте дошъл отново, защото такъв експерт е много важно да говори в ефира. И Иван Кръстев, заместник-министър на образованието и науката, с коментар за тази финансова рамка 2021-2027 и процеса на нейното изготвяне. Благодарим много за участието. Останете с Централната емисия на телевизията.